Здравейте, аз съм Мария Велкова. Започва училище за красота. Уважаеми зрители, неизменна част от бляскавия външен вид е здравата и чиста кожа. Затова днес, заедно с нашата участничка Елена, ще ви покажем една много ефективна процедура, с която да кажем с Богом на дразнещите петна по лицето. Може ли да ми обясните по какъв начин можем да се сбогуваме с пигментация, която е по-скорошна, примерно както е случай с нашата участничка след продължително излагане на слънце? По принцип, пресните пигментации, които примерно се появи в рамките на няколко месеца и най-често от излагане на слънце, солариум, а някой път е комбинирано примерно с потребата на противозачатъчни таблетки или примерно след време също може да имат по-пресни пигментации. Тогава започваме по една стандартна процедура, която се изразява в потребата на съответни избелващи продукти, примерно почистващо избелващо, кремове, много качествена фотозащита за предпочитане с блокатор на резидуалната енергия и това нещо го комбинираме с различни видове химически пилинги. И хубаво тези неща да бъдат комбинирани, тъй като те имат ефект, когато пигментацията е в епидермис. А в случая с нашата участничка Елена, какви ще бъдат процедурите, които ще се направят? Значи при нея, тъй като имаме два типа пигментации, както епидермални, които са по-пресни, имаме и по-стари, така че ние ще направим една комбинация от двата вида терапии. Химичен пилинг? Значи кремове, химичен пилинг и след химичния пилинг вече ще преминем и към лазерните процедури. А тези процедури могат ли да се правят през лятото или трябва да се изчака есента и зимата? По отношение на химичните пилинги е препоръчително. Значи има един сезон, който е препоръчителен, т.е. период. Той е между октомври и май, началото на юни най-много. Тоест сега е много подходящо. Сега е точно подходящо. Разбира се, има някои химични пилинги, примерно, който е манделовия пилинг, той би могъл да бъде правен и през лятото. Конкретно за него. Добре, случаят с Елена. Тя, подлагайки се на тази процедура, ще може ли едновременно с това да се подлага и на слънчеви бани или... Значи да отиде и целенасочено, да се прави, не е препоръчително. На плаж не е препоръчително. Да, в смисъл не е препоръчително, нали? Защото е желателно да се предпазва от слънцето. Все пак, ти искаш да се пребориш с нещо, да не махнеш причината, която го е довела, малко неразумно. Изгаряне от слънчеви лъчи може ли да причини такива пигментации? Може, значи трябва да ви кажа, че много пъти, даже съм имал доста пациенти, които за много кратко време се появяват пигментации вследствие на употреба на, да кажем, неподходяща или некачествена козметика, особено тази ефтината козметика, която е с повече ароматизатори, отцветители. Примерно много пъти след употребата на такава козметика много бързо може да се появят пигментации. Добре, ако искаме да се избавим от подобен тип пигментация, задължително трябва да отидем при специалист, за да постигнем някакъв дълготраен ефект, или може в домашни условия, примерно с някакъв избелващ крем, да третираме пигментациите, за да има успех, защото това наистина е един по-труден проблем за решаване, е хубаво да има специалист. Той е самостоятелно някакъв крем, който нито знаеш как действа, нито си оценил. Тези избелващите кремове, които са навсякъде. Значи те ги има, но хубаво е човек, който е наясно, да ви ги препоръча. Защото най-важното е поне да се види точно. Ако може да се разбере каква е причината и съответно да се прецени каква е дълбочината. А дълбочината на пигментацията, най-лесният начин е чрез преглед с светлината на луд, специални лампи. Може да се прецени дали е епидермален тип, дали е дермален тип. Добре, в случаят с Елена, колко процедури трябва да се направят, за да може тя окончателно да забрави за петната поне до следващото лято? Това, което споменахме, пилинга ще бъдат 4 или 5 процедури и след което ще направим също така една серия вече за по-дълбоките пигментации, които има. Ще бъде една серия от процедури с лазер, за да могат да бъдат премахнати и дълбоките пигментации. Там обикновено също са необходими около 5-6 процедури, но тези лазерните процедури се правят веднъж месечно.
Уважаеми зрители, това беше всичко от нас за днес. С нетърпение очакваме следващите стъпки от преобразяването на Елена. Аз съм Мария, а вие бяхте с Училище за красота.